Здравейте на всички. Здравейте от мен. Как сте? Запознахте ли се с нови хора? Да. Не сте много убедителни. Нови идеи събрахте ли по важното? Не! Има ли един човек, който е чул някаква нова идея? Да. Има. Добре. Как ви се стори изживяването? Как се чувствахте? С една дума, някой? Супер. Приятно. Приятно? Само приятно, провокирани, нищо, нали? Това е... Може още. Да, това е добре. Да. Ами още малко, нали, от нас тогава, в края на деня. Кои сме ние? Ние сме разномишленици, както вие разбрахте. И какво искаме да направим? Какво искаме да постигнем? Искаме българското общество, гражданското общество да играе една по-голяма роля. Да може ние всички като едно гражданско общество, като цяла съвкупност от граждани, активно да определяме това, което се случва около нас, защото си мислим, че тогава в българското общество всички заедно се чувстваме по-добре. И преди някой там горе дясно да започва да изключва, защото това е нещо, което много чуваме напоследък и много хора излизат и почват гражданското общество, това гражданско общество, така и всеки изключва телевизора. Преди това да се е случило, искам да кажа защо ние смятаме, че правим нещо по-различно. Което може би до сега никой друг не го прави. Или поне ние не знаем това да се случва. Защото ние сме разномишленици. Какво са разномишленици? Разномишленици идва от разномислещи съмишленици. Защо сме разномислещи? Разномислещи сме, защото сме най-различни хора, които се занимаваме с най-различни неща. Днеска сме само една малка част от хората, които до този етап са участвали в разномишленици, включително ние имаме хора и в далечна Великобритания. Но ето двама човека, които участват от известно време при нас, да видите просто с колко различни неща те се занимават и все пак това докъде води. Може би дамата кое води. Здравейте на всички, аз съм Ангелина, учила съм комуникации, public policy, сега международни отношения и се интересувам от гражданско образование. Аз съм Явор, уча в Новобългарския университет, архитектура, трети курс, практикувам хобито си фотография и се интересувам от много неща, технологии, тенисна маса, колоездене. Да, аз може би няма ще познавам тези хора, ако не ни беше събрала общата идея, защото аз се прибрах преди 2 години в Германия и тук имах много малко познати, повечето им бяха в чужбина. Но какво ни събра? Това е нашето самишлие. Самишленост? Да. Защо? Какви са нашите основни убеждения и вярвания, които ние споделяме? Първото е, че проблемите в България са взаимосвързани. Това ще рече, че не може да решим всеки един проблем по-отделно. И за да може да решим всичките тези проблеми, трябва да ги погледнем като едно цяло и да ги решим цялостно чрез създаването на мрежа. И другото наше убеждение е, че културата и ценностната система в едно общество е определяща за неговото развитие и ние искаме да въздействаме именно на българската култура и по-конкретно на една взаимосвързана ценностна система в ценности, които се подкрепят помежду си, за да изградят един цялостен образ нов на българското общество. И преди пак така това да ви звучи малко абстрактно, ще ви насоча към нашето и нещо, което ще бъде нашето лого съвсем скоро. Виждате едни кружки, които ние носиме. Това ще бъде първото нещо, което ще споделя с вас. За какво е символ кружката, според вас? Идеи, светлина. Да. Знаете ли как е открита кружката? Може би някои от вас знаят. Томас Едисън е изобретил кружката. Как е изобретил той? След многократни до 10 000 опита той му е трябвало, за да достигне до този до нещо, което ние приемем абсолютно тривиално и казваме, че сега нали остаряло, защото има енергоспестяващи. Пита го един журналист след всичките те опити, в крайна сметка, как вие не се отказахте да създадете това изключително изобретение, кружката? И той е, нали, защото все пак сте имали 10 000 неуспешни опита. Представяте ли си това, какво е да имате 10 000 неуспешни опита да създадете нещо? И той отговаря, не е верно.
Аз не съм имал 10 000 неуспешни опита да създам крушката, а напротив си имал 10 000 успешни опита, чрез които съм показал начините, по които крушката не може да работи. Тоест всичко е възможно, стига да го погледнем през правилната призма. И второто нещо, мрежата, за което аз споменах по-рано. Как се създава една мрежа? Първото нещо, което трябва да го създаде, е разговор. Това, което вие правите помежду си, се надяваме, че сте правили помежду си. А как се създава един разговор с въпрос? Много просто. И затова има там и една въпросителна. Това е което и подходите, които ние ще използваме, или ние от подходите, които ние ще използваме при нашата работа. Това, което искаме да постигнем, е да узурпираме тази сцена и да ви дадеме на вас. Защото считаме, че всеки един от нас може да участва по един или по друг начин и да е полезен за всички нас, стига да ние да намерим правилната форма това как да се случи. И затова организирахме тази игра, в която се надяваме, че всеки е така е проявил някакъв интерес да вземе участие. И след малко ще дадем и възможност на някои да се представят. Но понеже имаше една основна тема днес. Защо? Защо? Защото от нас зависи. Много е просто. Ако ние не го направиме, няма кой да го направи. Толкова е просто. Имаме една прекрасна приказка за неволята. Тя е идеалната приказка. В смисъл, ние сме си измислили, че кое трябва да се измисли, просто трябва да го прилагаме. Ако някой не направи това, което не искаме да се случи, ние сами трябва да си го направим. И така, ние сами ще помогнем да си направим с ваше участие, защото вие номинирахте няколко участника. Имам и печеливши, но ще дам възможност Ани и Явор да ви ги представят. Това робене на нови идеи сред вас. Сме събрали 8 броя и аз ще кажа само с по една дума. След това, след края ще се радваме да чуем на всички идеите. Ванина Иванова, може би, да. Пускане на баралния с SMS и дистанционно. Добра идея, може се патентова. Весела Герчева, детски музеи. Георги Янакиев, откривам себе си във всичко край мен. Това е доста философски. Гергана Райжекова, извинявам се за произношението, промяна на образованието. Любо Хаджийски, ароматни дрехи. И сега идвам първите три места. Мартин Илиев, за брандинга на кучетата. Тук ли? Извинявайте. Второ място, Илия Рашев, живо село. Той е с микрофон отзад. Добре, тук. И първо място, Николай Михайлов, брандиране на сугестопедията. И сега ще помоля първо и второ място, ако могат да дойдат и да ни представят с няколко изречения своите идеи. Те слушат от вас, трябва да обърнем внимание. Вие си и харесали. Добре, давам. Първо място. Първо благодаря много на всички, които гласуваха за мен и за идеята, която искам да представя. Казвам се Николай, аниматор съм и се занимавам с образование от 7-8 години. Последните 2 години се запознах с доста хора, които се занимават с сугестопедия. Между другото, Гергана е преподавател по използва сугестопедия. Тези от вас, които не са чували, това е метод, който е разработен преди 40 години от един българин, каза се професор Георги Лозанов. И 5 години след като е разработен, той дълги години прави изследвания в тази посока. ЮНЕСКО установява с една комисия, сериозна комисия, че този метод е най-добрия до ден днешен метод за преподаване. Държавата тогава му дава поле за изява, 3 години супер успешно развиват се центрове и така нататък, при което всичко в един момент спира. Мен ми е интересно да знам защо точно как се е случило. Но наградата за човека, 10 години домашен арест, по време на комунизма тези неща бяха стандарт, така да се каже. Но
За щастие комунизма свършва, човекът заминава за Австрия, за щастие. И целият метод свистопедия се развива в целия свят, от Австрия тръгва. При положение, че в България се случвали страшно много неща тогава. И 30 центъра в целия свят се създават, развиват се 15 години. Буквално хиляди хора се обучават да бъдат преподаватели, при което Георги Лозанов решава в един момент да се върне в България. Той е вече тук от 4-5 години, не знам, Гергана вече знае подробности. И всъщност преподава това, което е преподавал на всички, навсякъде по света, как да преподава човек по най-идеалния начин. Така че деца, възрастни, всички емоционално да възприемат информацията, да я запомнят и да я възпроизвеждат много по-добре. Каква е моята идея? Тъй като Георги Лозанов е много възрастен, да се направи една помощ на Центъра по севистопедия, не финансова помощ, защото финансовата помощ за мен е нещо доста глупаво в посока просто харча някакви пари, някой ще вземе някакви пари, може би ще се свърши нещо както трябва. Но това, което аз смятам, че трябва да се направи, идеята да се разпространи колкото се може по-добре. И в ръцете на преподавателите, които искат да представят сугестопедията, да преподават сугестопедично, да бъдат поставени материали, брандиране, така да се каже, на цялата идея, създаване на илюстрации на всякакви картинки, фотографии, които могат да служат по-добре за преподавателите, така че те наистина да вкарат красивото в живота на децата, на хората, които учат. И цялото това нещо, тъй като аз съм аниматор, няма да го правя сам, нито аз искам, нито с мои познати да го правят. Искам хората, които наистина да го хванат като при сърце, да го развият, но имаме страхотни, като казвам, страхотни илюстратори, графични дизайнери, които просто не сте чували за тях, защото учебниците, материалите, които се преподават, са просто, не ми искам да ги коментирам. Но това нещо в ръцете на яки преподаватели, които наистина са всичките страхотни, които са минали, които аз познавам, ще смятам, че ще промени България и може да промени и света. Чудесно! Чудесно! Благодаря! Всъщност ние говорихме с Николай точно за идеята за сугестопедията. И аз съм страхотно запален също, така че е голяма дилема за кое да говорим и за кое да гласувам на... Кажи все пак за една за Живо село. Да. Живо село е проект да се вдъхне малко живот в старите български села, които са брутално обезлюдени. Нашия проект до сега беше доста покривен, но явно сега е дошло времето да придобие някаква публичност. За сега се разпространява само сред приятели, е да се изнесем няколко семейства, приятели, познати и всички са добре дошли, стига да имаме едно съмишлие. Да се заселим в едно такова село и да го възродим. Млади хора с деца, с идеи, с различни бизнеси, с различни желания. Без никаква религиозна или морална насоченост. Абсолютна свобода, всичко се регулира по законите на републиката. Просто ние сме едни много добри съседи, които си помагаме и живеем заедно. Наскоро имахме удоволствието да купим първата къща. В понеделник ще оглеждаме първата земеделска земя, която ще може да придобием. И няма да уточнявам точното място на селото, но се намира в южния край, между Сандански и Петрич, така че в много топъл район, в който ще се опитаме да развиеме различни техники за устойчиво развитие, земеделие, развиване на занаяти, възобновяване на тези занаяти, които са забравени, със съжаление. И ще имах въпроси, когато говорихме навън, дали ще бъдем затворено общество или нещо такова. Напротив, ние ще сме максимално отворени, ще поддържаме постоянни връзки с организации,
в цяла България и ще пътуваме редовно до градовете, за да можем да обменяме идеи. Чудесно. Да. Чудесно. Благодаря ти. Аплодирайте ми за това ваше избор. На финала, именно с какво сме съмишленици ние ТЕД? Ние съмишленици сме в това отношение, че споделяме, че идеите могат да променят всичко, което се случва около нас. Нека ви кажа две последни неща, които евентуално може да се поинтересувате, когато се приберете вкъщи или още сега по пътя, докато отваряте вашите мобилни устройства. Имате и наречените wicked problems или някакви шантави проблеми, които не могат да бъдат решени по принцип от човечеството. Наречени проблеми в Близки изток или проблема с здравеопазването. Изобщо такива неща, които колкото я се опитва, той може малко да ги подобри, но не и да ги изцяло да ги неутрализира като проблеми. Защото те са динамични, те винаги се променят и каквото ти да направиш, те никога не остават едни и същи. Има също така една концепция, която е наречена групова интелигентност или колективна интелигентност. Това е начинът, по който много хора, примерно и чрез интернет, както стана по-рано въпрос, общуват помежду си, за да създадат нещо заедно, за да направят нещо заедно и така нататък. Това, което ние, разумишеници, ще се опитваме да правим от сега нататък, е да развиваме механизми, по които ще използваме груповата интелигентност да решавате един такъв wicked проблем, който считаме, че е проблема с развитието на българското общество и на гражданското общество в България. И считаме, че както и тук стана явно, стига всеки да иска, може да се почувства разумишленик и да участва. Благодаря ви за вниманието. И до пак.